Болестта като път. Част 2, глава 1. Инфекция. Тялото е видим израз на съзнанието, така както една къща е видим израз на идеята на архитекта. Когато си ударен палеца с чук, казваме палецът ме боли. Това обаче не е съвсем правилно, защото болката е изключително в съзнанието, а не в палец. Ние само проектираме психическото усещане болка върху палец. Материята, следователно, и тялото винаги служи само като плоскост за проектиране, но самата тя никога не може да бъде място, където възникна проблем и поради това не е и мястото, където може да бъде решаван някакъв проблем. Ако проблемът не може да бъде решен само в съзнанието, тялото се задейства като материално помощно средство, в което нерешеният проблем се драматизира под символична форма. Постигнатият при това ефект от наученото след превъзмогване на заболяването се връща към психиката. Не успее ли психиката, въпреки придобития опит да улови проблема, той отново потъва в телесността, за да може да набере допълнителен практически опит.